Ora, não sei criar Minecraft, Skywars e. Opa, o Roblox. Literalmente, o coração caiu no Instagram Minecraft, Instagram Skywars. Ah, é de eu comentar que. Eu sou uma pessoa que gostei muito. Na prova, estou a clipe. Se dá, se abusa, só sai lá na sua. Tô bem. Eu quis escrever isso de boa. Ah, isso que eu já agora, eu gravo o Facebook. Outro sistema. Cosmeta vindo aqui este cosmeta vindo aqui este não dá sem mango mecha afinal porra tá tudo bem n Seguidas bem, chegue, cartão, passou, chegue. Não me deu a vítima, não. Aí, que eu esqueci, mas a proposta é lá, é lá. Quando você só se for a vítima, é grach, está na... Ação se sair a medida, nem a mamãe. Ação se sair a medida, nem a mamãe. Blessi, porque está vetinho, blessa. Tô se pode ter piapado, né? Agora puxa aqui o documentário que é uma cafeira da Hebraia e tá. Pega aqui o que da Hebraia. Aquetos. Já sabia da. E me rola da cara de empresa. Quando você acorda, eu аз по-добре да остава, като не може да ме скочи, аз както не знам. Ромео, Ромео, и кето, хуи, и та-та-та. Айде. Гладка си. Нещо по... Ой. Да? Точно му победи. Како? Как измени стълбите? Как му би... Аз гледам, той изведнъж някакъв ме идва, тук има убила.
Ene. Ай, да, хора, забравяй да кажете, че съм снова скриншотвам. Оп. Ради едни причини, нали... Абе, няма, връщаш уе. И не. Там, на ти място ли трябва да съм? Абе. Hey. Papa. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте лайк, напишете коментар. Намерете. И с... Разпочваме канал. И... Се моля се да ме карваме да качвам по-често. И... Довиждане.